още една проверка на звука. Ако някой не ме чува, може да пише. Вече е 7. Време е да ви кажа добър вечер. Благодаря ви, че сте на тази скайп сесия с мен. Скайп сесията, в която ще ви информирам за начините, по които може да се справите със своята родова карма, със своя род, да подобрите отношенията в рода, да уредите здравословни проблеми и различни други. Целия добре дошла. Още веднъж ви моля да изключите микрофоните си и да ме слушате, освен когато желаете да зададете въпроси. Аз специално ще отделя края на сесията около 15-20 минути за въпроси. Да, моля да изключите микрофона. Аз изключила съм го, мисля. Чуваме те. Аз съм на почивка и съм в ресторант, така че се извинявам, изключвам микрофона. Благодаря много. Благодаря. Първо ще ви се представя, защото не всички ме познавате лично. Познаваме се през Фейсбук. Аз работя с родовата карма и с предците вече близо 8 години. Даже малко повече, като най-първият ми опит беше едно посещение на семинар, в който получих изключително много знания и опит за това, че в рода ми има проблеми и че тези проблеми рефлектират върху мен, върху моя живот, върху живота на моята дъщеря и на моето семейство. Разбира се, темата беше много обширна, много голяма. Аз отделих близо 2 години и половина, 3, за да работя със собствената си фамилия, да стигна до някои ясни прозрения за нея, да разбера какво се случва в живота ми. И след като постигнах така значителни резултати в живота си, преминах през трансформации, които за някои са ужасяващи, за мен бяха просто необходими, за да мога да продължа да живея. Аз разбрах, че тази тема може да се развие и може да бъде включена в ежедневието на всеки един от нас. Активно от 3-4 години работя с трансгенерационна психология, с отношение към рода, като практиките, които ползвам, включват изключително широк спектър на работа с всички наши родственици. Но нека да започнем от това какво е рода и кой ни е роднина. Думата род има много сила и много значение. С думата род можем да открием коренът на род, можем да открием в родина, в народ, в роднини. Казват, че род е група от хора, които са свързани по някакъв начин помежду си, брачна или кръвна връзка. Но в моята практика, в опита, който имам аз, трябва да ви кажа, че в рода може да влязат изключително много свързани хора. Разбира се, по кръвен път, но също така в рода влизат всички, които са свързани с нашия род по емоционален път. По законов път, по законите на брак, съжителство, довеждане, природство, осиновяване и така нататък, но има и начини като побратимяване, като разкриване на роднински общи черти един в друг, които водят до цялостната група, наречена род. Идеята на тези семинари и курсове, с които ние работим с рода, и не само и в индивидуалните сесии, идеята е тази, че ние можем да влияем осъзнато върху родословното си дърво. Можем да влияем ние върху мисията и задачите на рода, да имаме знания за неговата жива структура и за начина, по който родът ни създава и ни определя.
Всеки човек има род. Няма човек без род. Дори и някой да се нарича безродник, той така или иначе принадлежи към някоя група хора, откъдето е произлязъл. Всъщност да си безродник е едно от най-тежките неща в света. Да си безродник означава да нямаш корен, да нямаш близки, да нямаш семейство, да си захвърлен като листо на вятъра. Безродната съдба е една от най-тежките съдби, която може да има всеки един от нас. Така че всеки един би трябвало да принадлежи, да се идентифицира и да намира своята мисия, своето осъществяване в рамките на своя род. Освен това, всеки род има мисия. Така както всеки един от нас, всеки човек има мисия, родът също има мисия. Мисията се изпълнява от членовете на рода, които пряко или косвено, осъзнато или не, работят с мисията на рода. Всеки от нас, освен на един род, принадлежи на още няколко. Тоест, всеки един от нас е обединителна сила в няколко рода. Нека да ви дам пример. Най-ясно, разбира се, всеки принадлежи към бащиния и към майчиния си род. Това са два отделни рода, които всеки един от нас интегрира в себе си и създава чрез тях един нов род. Но някои от нас са примерно кумове или кумци, т.е. са влезли в рода на някакво друго семейство. Някои от нас участват и косвено в рода на друго семейство, като дават работа на някой друг, подпомагат го, дават заеми или пък напротив, увреждат рода му по някакъв начин, влияят зле. Тоест ние, като личности, като персони, се включваме в различни родове през целия си живот. Това, което е неизменно, това, което всеки един от нас притежава, това са двата рода на рождените ни майка и баща, на майка и татко. Ако сме осиновени, можем да принадлежим със същата сила и към родовете на нашите осиновители. Един или няколко. Обединявайки рода на майка и на татко, чрез връзката на родителите си, всеки един от нас създава собствен нов род. Този род може да е афиширан в обществото, а може и да е таен. Как става това, ще ме попитате? Много просто. Не всеки е дете на баща си. Сигурна съм, че ме разбирате. Някой път ние се раждаме в семейство, в което имаме майка и татко, но не сме от този татко. Независимо дали ние го знаем или не, дали баща ни го знае или не, дали светът го знае или не, ние обединяваме родовете на рожденият ни родител, заедно с този на майка ни, както и рода на този, който ни отглежда, който се грижи за нас, който всъщност ние наричаме наш баща. Афишираната връзка в един род е тази, за която обществото знае, дори и да не е по нормите на обществото. Афиширана връзка може да бъде двойка, която живее без брак, или пък са любовници, но обществото е известно с това и въпреки, че не се спазват там моралните норми на обществото, има връзка. Това е афиширана връзка. Неафишираната връзка е тайна, тя не е съобщена на никого в обществото и съответно се реализира в рода като тайна връзка. Защо ви казвам това? Защото всички тези връзки и отношения създават общо информационно поле, където законите на рода действат силно и значимо, без значение и без никакъв оглед на това дали човек е запознат с тези закони, дали ги одобрява или им се противопоставя. Така че неафишираните тайни връзки в нашия род, в нашите предци, играят не по-малка роля от явните връзки, от тези, за които знаем и са ни разказали. Всяка тайна връзка в рода, дори не реализирана чрез дете или чрез съвместно съжителство, се отпечатва върху общото информационно поле на рода. С това искам да ви кажа, че към вашите родове принадлежат всички любовници на вашите родители, на вашите баби и дядовци, вашите любовници и тези на хората, с които живеете. Така че родът става една доста голяма група от хора, с които имаме някакви отношения, някаква работа. Ако се постараем да се запознаем и да се съобразим с родовите закони, за които ще ви разкажа в тази сесия, имаме потенциал да постигнем мир, разбирателство и любов. Всъщност да постигнем най-високите ценности в създаването на нашия живот. Скриването, отричането, загърбването, потискането на тези родови закони
и несъобразяването с тях в крайна сметка води до разрушителни последствия и до затриването на рода от линията на човешките родове. Малко страшно звучи да се затрие вашият род или нечий род от линията на човешките родове, но това се случва нерядко. Човешките родове загиват и се трансформират. Те могат да отдадат своята енергия на други родове, да преливат в тях, или в най-лошия случай родът може тотално да изчезне незабележимо и завинаги от лицето на земята. Когато много родове сторят това в близък период от време, загива цял народ. И за нас не е тайна, че са загинали огромни народи, като древна египетската нация, като римската, древните елини и много такива случаи има в нашата човешка история. Така че родът и народът могат да бъдат затрити в рамките на часове и на дни. Знаем, в световната история има много такива случаи. По-естествено се случва това, когато родът се обезличава и затрива в рамките на няколко поколения. Когато това се случва в рамките на няколко поколения, се нарича родова агония. Енергията на рода свършва, изчерпва се, рода погива тихо, незабележимо. В някои отделни случаи може и да е драматично или бурно. Но така или иначе родът изчезва и се притопява. Въпреки този процес, родът може да остави следи и да има своето място в историята. И ако всеки един от нас потърси следи на различни родове, може да открие. Ето сега, например, знам, че много хора търсят следи от родовете на Левски, на Ботев, на Вазов, на Юлий Цезар търсят следи и не по-малко известно, че всички търсят някакви следи от рода на Исус. Но следата на рода може да остави отпечатък в историята, за която просто трябва да се направи едно такова задълбочено проучване от няколко човека. Един от начините да научим за своя род, да се присъединим към него, да бъдем част от този род, да получим чиста родова енергия за своите мечти и копнежи, за своите цели в живота, да разкрием нашия род, да направим едно задълбочено проучване за нашия род, да намерим неговите членове, неговата история, какво и как са преживявали хората в нашия род. Да, това не е много лесна работа, но ви уверявам, че е много интересна работа. Всеки от нас има възможност най-напред да разпита възрастни роднини, оцелели по градове и села, колкото са по-възрастни, по-добре, стига, разбира се, да не са с някакви склеротични заболявания, да са забравили основни неща или да си ги доизмислят, защото на стари години и това се случва. Но въпреки това, ако имате възрастни роднини, направете всичко възможно, докато са още живи, докато са тук между нас, да запишете всичките истории, които те могат да ви разкажат, свързани с тяхната младост, с техните родители, с техните братя и сестри и с техните баби и дядовци. И дори ако помнят и прабабите и прадядовците си. Всичко това е хубаво да го направите в писмен вид, т.е. когато ви разкажат или след това да запишете подробно това, което са ви казали, или най-малкото да го запишете с някакъв рекордер, т.е. да имате следа от тези разговори. Защото човешката памет е много коварна и много често нещата се преиначават. Вие ще чуете един и същи разказ за вашия род от различни ваши роднини, от баби, дядовци, от лели и стринки, съвсем с различни нюанси, съвсем по различен начин разказани. Всяка история, независимо как е сказан фактите в нея, как са предадени, е много ценна сама по себе си, защото тя съдържа емоционалния заряд на преживяването на вашите роднини. И всъщност това, което търсим, когато ние ровим историята на нашия род и я записваме, ние търсим емоционалните преживявания на поколенията преди нас. Родът не се поддържа обаче само по кръвна линия. Спокойно може да намерите някой, който да е подпомогнал рода и по духовна линия. Родът има и своята духовна линия и има души от рода, които се връщат на земята, за да подноват вече затрити родове, вече изчезнали родове. Именно така се създават и новите родове. Нещо принцип отново с нова енергия на този свят. Тези родове, които просъществуват дълго и силно, имат своите родоначалници, своите първи предци. Нашите родоначалници, първите, са хора с души слезли в материалния свят, за да създадат род със силна енергия и със силна мисия.
Тези хора и техните родове носят на света чиста изначална мощна родова енергия. И с именно тази силна родова енергия родът изпълнява своите задачи. Именно от тази енергия се нуждаете вие, се нуждаем всички ние, във всеки един момент от живота си, за да можем да случваме нещата така, както искаме. Да бъдем здрави, да бъдем споделени, да имаме усещане за цялостност, да изпълним творческите си планове, да имаме деца, да имаме добри отношения, да сме признати в обществото, да сме щастливи с една дума. Родът се появява на земята, за да дарява сила, да дарява обединение, да бъде в полза на цялото човечество. Род, който не е в полза на човечеството, наистина се заличава. Ние сме човешки род, ние сме хора, но освен на човечеството, нашия род може да донесе полза и на цялата планета и на всички същества на нея, на живата и на неживата природа. Смисълът на съществуването на всеки род е приносът му към човешкото съществуване, към развитието на човешката цивилизация, при абсолютното съблюдаване на законите на природата. Законите на рода, за които сега ще ви разкажа, са по своята същност природните закони. Тези закони важат за всички родове, малки, големи, нови, стари, силни, слаби, няма значение. Всеки род трябва да изпълнява волю-неволю тези природни закони, наречени закони на рода. Тези закони изпълняваме всички ние, независимо каква е нашата воля. В общото поле на неосъзнатото и в личното психия на всеки от нас са живи всички връзки на рода, всички енергийни канали, по които се захранваме с необходимата ни жизнена енергия. Ако законите на рода ги изпълняваме осъзнато, ние въвеждаме ред в живота си. Той ни носи пълно разбиране за нашата идентичност, за нашата принадлежност, за мисията и задачите, които имаме. Дава ни напътствия за следващите ни действия и за следващите ни мисии в живота. Мислите и емоциите, породени от тези наши действия, всъщност създават нашето битие, нашата реалност. И така живеем ние. Така че в общото неосъзнавано, в семейното неосъзнавано, в фамилното неосъзнавано и в личното психе на всеки от нас, тези връзки съществуват и ние трябва да изпълняваме законите по най-осъзнатия възможен начин. Какви задачи могат да изпълняват родовете? Винаги са свързани задачите с човешките постижения и развитие. Примерно, има родове, които изпълняват задачи за плодородие и развитие на природата. Земеделски родове, които се грижат за прехраната на много по-голяма група хора, отколкото е рода. Има родове, които за задача имат да обогатяват човешкото знание, да обучават. Има родове, които творят и строят. Има родове, които са призвани да пътуват и да изучават света. Задачите на рода се изпълняват от по-голямото множество негови членове, осъзнато или не, пряко или косвено, с радост или с не толкова голяма радост, а в лошите случаи с чувство на съпротива. Повечето членове на рода изпълняват мисията на рода. Естествено, има индивидуални личности, които идват с много силна лична мисия на света, която надскача родовата мисия и на тях рода трябва да им даде родова енергия и сила, за да построят своя свят в по-различен нюанс от този, който е мисията на рода. Тези хора са призвани да създават нови родове. Най-пряката задача на всеки род каква е? Сигурна съм, че се сещате. Това е да се възпроизвежда и да твори добрини. Това е пряката задача на всеки род. Род, който създава несправедливост, в който има убийства, насилие, поругателства, има за задача да възстанови равновесието, което е нарушил с тези действия. Всеки потомък на такъв род се стреми да реши тази задача, дори, а понякога и точно заради това да й се противопоставя. Тоест, ако родът излезе от руслото на това да се възпроизвежда като твори добрини, всички потомци на този род се заемат да изправят тази програма на рода, която е нарушена. Хората трябва да познават законите на рода, да ги разберат интелектуално, мисловно и въпреки това се случва да не вървят към възстановяването на баланса на рода. Просто знаят законите, чували са за тях, осмислят ги, но не реагират правилно на законите на рода.
Така че задачите и законите на рода са едно от най-важните знания. И аз сега накратко в рамките на останалите минути ще ви запозная с законите на рода. Пак ви казвам, че законите на живота са неизменни. Те са силни и действащи, както са всички жизнени закони. Законите на родовете са част от законите на живота. Така че ние трябва да ги изпълняваме със същата сила, с която изпълняваме волю-неволю закона на гравитацията. Има закони от родовите закони, които са интуитивни. Те се приемат естествено, срещу тях няма ярка съпротива. Но има и част от законите, които се приемат с бунт. Но те също са толкова важни и силни, колкото и всеки друг родов закон. Ако ги познаваме, имаме възможност да навържем събитията в тяхната логика, да следваме родовата енергия, да знаем какво може да очакваме да ни се случи, да го предвиждаме с голяма вероятност и в крайна сметка по този начин да успяваме да неутрализираме негативните страни на събитията в нашия живот. Законите имат значимост и сила във всеки случай на родова травма. Нарушаването на законите води до родови травми с различен мащаб и с различна сила. Не знам дали си записвате, ако не, аз мога да повторя и следващ път законите, но сега ще започна да ги изброявам. Първият закон е закон за принадлежността. Всеки принадлежи на своя род и семейство. Всеки присъства в това семейство. Как може да се наруши един такъв закон? Във всеки род има хора, които са с по-тежка съдба, имат някаква зависимост, психиатричен проблем, тежко заболяване, някакви незгоди. За тях семейството спира да говори, игнорира ги или изобщо говори за тях с недобро чувство. Когато човек се загуби поради огромната болка от загубата, когато човек роди, примерно има аборт или дете, което не се ражда живо и така нататък, поради огромната болка от тази загуба, родът просто спира да говори за това, че се е случило такова нещо в рода. Имало дете, което е починало на дни, на месеци или дори на 1-2 годинки. Неговата същност, енергията на това дете се губи в небитието и оттам става едно като дупка в родовата енергия, оттам изтича родова енергия. Друга загуба на принадлежността, нарушаване на този закон. Когато родителите се разделят, детето остава при единия родител, другия, този при който остава, започва да неглижира другия родител. Най-често се случва майката да неглижира бащата, но има и обратните случаи. Той бива низвергнат от живота на новото семейство, на майката и детето и не се говори нищо хубаво за него. В тези отношения между родителите винаги се въвличат децата. Негативното говорене, негативното отношение към възрастните членове на семейството, към тези, с които сме се разделили, има много негативни последствия. Детето, всеки един от нас, със своето вътрешно дете, още със самото си раждане, още със самото си зачеване, проявява своята любов към всеки член на рода. Няма как ние като деца, като нашите вътрешни деца да не проявяват любовта към всеки един в семейството. Тези, които са низвергнати, към тях детето също притежава вътрешна любов. И ако тя не се осъществи реално, детето става агресивно и подобно на низвергнатия, на изгонения, придобива някакви негови специфични характеристики. Така че семейното неосъзнато е много силно в своята същност и се проявява активно и в следващите поколения. Низвергването от рода е закон, е нарушаване на закона за принадлежността от най-силен клас на родова травма. Тоест такъв закон, когато се наруши, закона за принадлежността, родовите травми са драматични. Най-често се изразяват в алкохолизъм в мъжката част на рода, някои пъти при жените, в тежки генетични заболявания в децата на рода, проява на престъпления и различни други жестоки родови травми, които са следствие на нарушаването на закона на принадлежността. Следващия закон е закона за подредбата. Както принадлежим на рода, както се появяваме в рода, така ние се появяваме в неслучаен, точно определен ред. Всеки един от нас има точно определено място в рода спрямо останалите членове и никой не може и не бива да заема мястото на друг в тази семейна система. Естественият ход на този закон, на енергията, е в посока от по-рано родените към по-малките.
Енергията тече от родителите към децата и никога не бива да я пускаме в обратна посока, т.е. да върви в обратната посока. Всеки стремеж, осъзнат или неосъзнат, да се промени ходът от по-рано родените към по-малките е нарушаване на закона. Какви примери да ви дам за нарушаване на този закон? Най-честият пример е това, че когато дете загуби родителя си много малко, да кажем семейство, майка, баща, 2 деца, бащата умира твърде млад и майката остава с синовете си, които са невръстни деца. Много често тя прехвърля част от задачите, които бащата вече не може да изпълнява, понеже го няма, върху синовете си. Тоест в един аспект те стават мъж на майка си или изпълняват, по-големия брат изпълнява бащини задължения към по-малките братя и по този начин енергията на рода се обърква, разпилява и завързва и също се получават силни родови травми. Когато липсва един родител, започваме ние да споделяме проблемите с децата, търсим решенията си заедно с тях, поставяме ги в неправилната позиция на родител на родителя, да взимат решение от позиция на родител. Очакването, че детето ще вземе някаква страна в семейен спор, ще отглежда по-малките си братя и сестри, оставянето на детето да спи при по-възрастен човек за удобство, поради липса на легла или на стая или на къща или каквато и да е друга причина, да поставиш детето си да спи до друг възрастен човек, създава нарушаване на закона за подредбата. Знам, че ви звучи странно, но мнозина от нас, сигурна съм, че има и между вас такива хора, като малки, трайно и продължително са спали в легло с баба, с дядо, с майка или баща, вземайки мястото на друг възрастен човек там. Причината, поради която е направена, няма значение. Родът в своята мъдрост изобщо не търси причината за тези неща. Факта е, че по този начин се създава родова травма, която се нарича символичен инцест, символично кръвосмешение. Оттам родът може да... Една от най-тежките родови последствия на нарушаването на този закон за подредбата е забраната за раждане на деца, т.е. поколенията от рода спират да имат деца или много трудно ги добиват. Следващия закон се казва закон за равновесието. Равновесието на генерациите в семейството и равновесието в партньорската двойка. Всеки един от нас като личност носи своята отговорност за постъпките и решенията, които взема в този живот. Обаче, когато в определена ситуация отхвърлим отговорността, някой от следващите поколения чувства порив да върне баланса и започва върху себе си да поема вина и отношения по въпроси, които изобщо не са подходящи за неговия живот. Не се случват най-доброто за него, когато той носи вина за предходните поколения. Примерно, ако някой от вашите предци, нечии предци, е придобил пари или имоти по някакъв нечестен начин, неправилно, ощетил е друго семейство, друг род, хората в следващото поколение не успяват да задържат нито пари, нито имоти, чувстват някаква неясна вина по отношение на богатството, сякаш да имаш пари и имоти е нещо мръсно, нещо неправилно. И дори родителят не осъзнава, този, който е свършил първите действия, не осъзнава, че е ощетил чрез своите действия именно децата си и семействата на другите хора, просто постъпвайки нечестно и несправедливо. Всяка кражба, присвояване, отнемане, с които ние причиняваме емоционална мъка на някой друг, води до подобно последствие. Нека тези от вас, които имат силни затруднения в придобиването на имоти, в финансовото състояние на семейството си, да си запишат, че е много необходимо да проследят назад в техния род. Има ли случаи на неправилно, неморално ощетяване на друг род от ваши роднини? За наше общо съжаление на всички тази информация, тези неща са тайна. Те никога не се казват, не се споменават по начина, по който са извършени. Така че трудно се откриват тези неща, но и за това има начин да се работи, да се стигне до решение. Този закон за равновесието има и друго измерение. В партньорството, в двойката също трябва да има равновесие и хармония. Важно е много да познаваме границите и личното пространство на партньора, своето лично пространство, за да има място и за двете енергии. Не забравяйте, че когато сме в партньорска връзка, ние сме два рода.
Ако няма граници между нас и нашия партньор, връзката се задушава, вкученява се или умира без да достигне до дълбочина. А къде са тези граници в едно партньорско отношение? Това човек го учи от своето родителско семейство и от най-ранното си детство. Има голямо значение такива неща, като дали нашите родители са зачитали нашето лично пространство, когато сме били деца и по-млади хора. Дали сме имали своя стая, легло, кът, място за нас. Дали са ни позволили дали сме спали при родителите си в тяхната спална до късното си детство, не като бебета, но като по-големи. Също има значение дали ние позволяваме това на децата си с пълна сила или им даваме възможност, като търсят своя път, да допускат някои грешки и да постигат успехи, разбира се. Много е важно да има баланс по отношение на позитивния и негативния обмен на партньорите. Ако единият партньор е твърде даващ, а другия получаващ, това създава дисхармония и променя позицията на партньорите в родител-дете. Както казахме, в този закон енергията тече от родители към деца и ако единия само дава, а другия само получава, те вече не са партньори. Вече стават родител и дете. Това се преживява като силно напрежение. Обикновено се тръгва този, който е получавал повече, а не този, който е давал повече, защото той е загубил своя облик и тежест, на него му е вменена и е приел ролята на дете на другия си партньор. Така че, когато даваш всичко от себе си, без насреща да има баланс в получаването, също нарушаваме закона за равновесието. Ако в двойката по някаква причина, партньорската двойка, се завихли негативна енергия и не се балансира чрез закона на даването и получаването, чрез закона за равновесието, двойката се разпада. Обаче в този закон има и позитивен обмен. Обмен на подкрепа, на любов, на емоционално добри чувства. И ако те са водещи в двойката, тази двойка получава дълбочина в своите отношения, намира спокойствие и любов. Така че, за да не нарушаваме този закон, моят съвет към вас е, когато получите нараняване или обида, особено в партньорската двойка, не връщайте със същата енергия, не показвайте, не получавайте със същият стил и начин, защото вкарвате партньора си в ролята на дете или вие самите участвате в партньорска двойка като дете. Следващият закон, за който искам да ви кажа, се нарича закон за заместването. Тежък закон, който при неговото нарушаване последствията също са доста негативни. Във всеки род, всеки има своето място. Ако родът или член на рода са зачеркнали някой поради каквито и да било причини, без значение, правилни или не, негов наследник на този, който е бил зачеркнат, започва да наподобява стила, характера, поведението на този, който е зачеркнат и низвергнат. И по този начин, по всякакъв начин той се стреми да напомня за изгубения или изгонения роднина. Това обикновено става по същото време, в същата възраст, на която изгонения или изгубения член на рода е бил низвергнат. Казвам изгубен, защото някой път човек заминава в чужбина и се загубва. Не се обажда твърде дълго време, не се чува с роднините си. Рода губи този човек и просто се изчезва. Тогава в рода се появяват деца, които напомнят изчезналия. По много начини, не само по поведение и външен вид, не само по темперамент, чрез професията си, която усвоява, чрез склонностите си, изобщо по много начини те напомнят, че има член на рода, който е бил, не е там, по някаква причина в рода. Т.е. рода няма връзка с него. Това е закона за заместването. Имах един случай, в който младо семейство с 2 деца, по-голямото момченце непрекъснато нагробяваше и биеше по-малката си сестричка, не желаеше с нея да си дели нито играчките, нито стаята, нито родителите си. И родителите се бяха видяли в чудо, нито с мек, нито с твърд натиск от тяхна страна и с останалите роднини успяваха да накарат момченцето си да приеме сестричката и да общува с нея като с сестра. Говоря за малки деца, те бяха малки. Когато разговаряхме с момченцето, то каза, че не желая да има сестричка, че очевидно трябва да има братче, че на него му е обещано братче, той е искал братче и по никакъв начин не приема и не иска да има сестричка.
После разговарях няколко пъти с родителите. Оказа се, че бабата на съпругата, на майката, бабата на децата е починала при раждането на самата жена. Нейният по-голям брат, тя има двама по-големи братя, най-големия брат от двамата, като дете, до късни години е обвинявал явно и неявно сестра си за това, че е загубил майка си при нейното раждане. Поради това семействата на тази жена с дечицата и нейния най-голям брат нямаха никакъв контакт. Не дружаха, не се виждаха, не знаеха нищо едни за други. Моята жена не познаваше семейство на брат си, не знаеше и за децата му почти нищо. И всъщност сега нейният син, нейното малко момченце, се беше взело със задачата да даде решение на тази ситуация по нов начин. От неизвестно време жената да потърси брат си, да си поговорят, да емоционално да се открият отново. Плакаха, говориха, но в крайна сметка двете семейства се опознаха, сближиха и малкото момченце започна да приема сестра си много спокойно и след няколко месеца вече беше станал нейн покровител. Така че законът за заместването си важи с пълна сила. В случая малкото момченце беше заместило по-големия брат на майка си и се беше взело със задачата да й покаже, че има липса в нейния живот. Следващият закон е законът за любовта. Този закон често притеснява хората. Ще ви кажа защо. Законът гласи, че цялата грижа и любов трябва да бъдат отдадени на следващото поколение. Така дефиниран закона наистина в нас събужда известна съпротива. Към своите предци, се казва в този закон, любовта ни се изразява в благодарност, уважение и добри постъпки. А към децата си, към потомците, родителят трябва да изпитва грижа, задължение да съхранява живота и психиката им, образованието им и така нататък. Не бива да се държим родителски към своите родители. Това е другия постулат на този закон, по друг начин казано. Не бива да се държим родителски към тях, т.е. да ги възпитаваме, да ги получаваме, да им нареждаме, да се опасяваме за техния живот, да го поемаме като своя отговорност, да им даваме акъл за това какво и как те да се държат, как да се обличат, да ходят, да говорят, да предприемат нещо или не. Ако нарушаваме този закон и се държим родителски към своите родители, ние всъщност лишаваме децата си от родителска енергия и ги лишаваме от любов, която изтича към неправилното място. Родители, баби, дядовци, братя, сестри – това е неправилното място. Този закон важи за цялото детство, докато децата ни станат възрастни хора. Към тях отново се прилага закона. Те трябва да обгрижват преимуществено своите деца, а не своите родители. Това не означава, че трябва да оставим родителите си на произвола на съдбата и да не се интересуваме от тях. В никакъв случай. Към родителите си трябва да изпитваме дълбока благодарност, голямо уважение и да се интересуваме от техния живот. Това няма общо с нашето чувство, че трябва да ги възпитаваме, да ги пренаучим как да живеят, да им дадем нови насоки в живота, неща, които можем да правим спрямо децата си, но не и спрямо родителите си. За мое голямо съжаление и ужас, в България този закон се нарушава масово. Идеята аз трябва да се грижа за мама, аз трябва да се грижа за баба или татко, впита в нас. Може да се наруши на същия принцип и за други родители. Да се грижиш за престарели родители е свещен дълг. В никакъв случай те не трябва да се изоставят, нито да мизерстват, нито да боледуват. Но има една тънка граница между отдадеността към родителите и отнемането от енергията на личното твоето семейство, за да се грижиш за родителите си с такава страст. Самите възрастни родители, старите хора в нашите родове, често нарушават този закон. Те изискват от потомците си непрекъснато обгрижване, всякакъв начин да се занимават с тях, като по този начин се нанася ущърб на собствените им семейства. Това е свързано с психиката на възрастните хора. Тя е много крехка, много ранима и задължение на всеки любящ син и дъщеря е да намерят пътя към ума и сърцето на своя родител, без да намаляват енергията и любовта към своето си семейство. Този закон има и такъв нюанс. Независимостта на всяко семейство е свещена. Става въпрос за независимост по отношение на родов енергиен ресурс. Две семейства не бива да делят общ енергиен ресурс. Това води до значително влошаване стандарта на живот и на двете семейства. Всяко семейство трябва да е автономно по отношение на внимание, любов, съпричастие, материални възможности, наследство и така нататък. Тоест, независимостта е свещена в рамките на закона за любовта.
И тук той се прелива със следващия закон. Закон за баланса между даването и получаването. Този закон, слава Богу, за баланса между даването и получаването се приема с повече разбиране и повече лекота от хората. Това не значи, че е по-лесен закон. Законът е недвусмислен. Балансът между вземането и получаването е задължителен в живота. Когато този баланс е спазен, носи спокойствие, здрава основа, хармония, ред. Много често този закон се нарушава от двете си крайности. Въпреки че на всички ни е ясно, че трябва да има баланс между това, което сме дали и което сме получили към своето семейство, мнозина от нас са отдадени, съвършено даващи и се превръщат в ресурс неизменен за своето семейство. Те какво отдаваме на семейството си прекомерно? Внимание, грижа, старание, имущество, пари, дом, легло, цялата си енергия, сила, време. А в същото време получават много малко от тези неща, от тези ресурси в своя род. Има и другата крайност. Има един-двама в рода, които получават всичко това. Всички тези ресурси от семейството си, а не връщат към семейството абсолютно нищо. Все има някой в рода, на който му се дава любов, енергия, пари, имоти и всичко, а той не връща към семейството, към рода абсолютно нищо разумно. Това са двата полюса на нарушаването на този закон. И когато този закон се наруши, се получава нарушаване на фракталността в рода, или казано с простичка дума, изродява се рода. Изродявам е дума, която е из род, т.е. изважда се рода от системата на родовете, от народа. Семейство се разпада, членовете губят връзка с близките се, разпръсват се по света и рода започва да тръгва към линеене. Как да се спазва този закон за баланса, за вземането и даването? На първо място трябва да се върнем към радикалната честност, към това, че да знаем собствените си възможности във всеки аспект на живота. Винаги трябва пред нас да знаем абсолютно ясно колко можем да стигнем, докъде можем да даваме, какви са нашите ресурси. Старайте се винаги да знаете какъв е вашия ресурс от време, пари, здраве, любов, всичко, легло, дом, ресурсът ви точно който е. Когато давате от този ресурс, не давайте 100%. Оставете си 10% от всичко, което искате да дадете за вас. Много грубо казано, ако имате 1000 лева и ви молят в рода да инвестирате, дайте 900. 100, нека да ги запазите. Така винаги за Вселената има сигнал, че вие не се изчерпвате, че имате още ресурс. Когато пък към вас има претенции, задоволявайте претенциите малко над тях, съвсем малко. Ако нещо искат от вас, вие давайте малко повече от това, което ви искат. Ако, примерно, брат ви моли за заем от 500 лева, вие му дайте 550. Така вие ще давате малко повече от това, което си иска към вас и към вас ще дължат още повече, 10% радост, благодарност и любов. Ключът в този закон е в думата малко. Малко. Давайте малко повече, отколкото ви искат. Никога не давайте всичко, оставайте си малко в резерв. Сега, в другата страна на този закон, ако към вас тече негативна енергия, във вид на лоши думи, лоши постъпки, лоши намерения, някакви претенции, вие не връщайте със същата енергия, със същите думи и постъпки. Не оставайте безразлични, не оставайте без действия, ако несправедливо там ви нападат, искат от вас и така нататък. Но отвърнете с много по-малко агресия и с повече положителна настройка. Така няма да има дълг. Така, примерно, ако само вие миете чиниите и никой не ви чува, че се молите някой да ви отмени поне за една вечер в миенето на чиниите, намерете начин поне за една или две вечери да не го правите, като оставите и другите да свършат своя дял в работата си, без да се намесвате и без да го правите всяка вечер и без да го правите на голямата работа. Неприятностите, които идват към вас, ще можете да ги отслабите, като намалявате енергията им и постепенно из времето тази енергия на негативните неща напълно ще изчезне, ще загуби своята сила. Последният закон, за който искам да ви разкажа, е закона за емоциите. Ето този закон разклаща устоите на всеки здрав род. Всяка потисната емоция ще бъде жива и ще бъде неудовлетворена до тогава, докато се намери подходящата ситуация, за да бъде тя ярко демонстрирана и то не задължително от същия човек, който е породил емоцията. Казвам ви го пак. Всяка потисната емоция, която
е неудовлетворена, ще бъде демонстрирана от членовете на рода. Потиснатата емоция се загнезда в родовата структура, там оцелява в латентен вид, докато някой от потомците на рода бурно и понякога фатално извади тази емоция на бял свят. Може да се прояви като чисто емоционален план, направо от нищото, дето се казва, а може да се прояви или като драматично заболяване, или като трагедия в живота на рода. Човешко е да се изпитват емоции. Не човешко е да се крият и потискат. За всяка емоция, за всеки човек и за всяка емоция има един разумен период от време, в което е добре емоцията да се извади на бял свят, да се преживее открито, да се изрази. Така я обезсилваме. Тя после няма власт над родовата енергия, няма власт над родовата структура и няма да внесе енергиен дефицит. Митът за силния човек, който ни показва емоции, още вирее между нашите среди. На този мит дължим по-голямата част от психичните заболявания, от заболяванията на сърцето, на нервната система. Да се държиш не означава да не преживяваш. Когато изпаднете в тежка, в мъчна ситуация, последното нещо, което трябва да направите е да се държите мъжки. Скриването, потискането на емоциите е като бомба с закъснител. Ако са ви наранили, нагрубили, обидили, несправедливо, изразете се подходящо. Това не означава, че вие трябва да нагрубявате или да минете в агресия. Това означава, че ясно, силно трябва да кажете на себе си на първо място и на близките си какво изпитвате. Кое е чувството, което ви носи ситуацията, да го сложите в думи, в картини, в образи и да го извадите от себе си. По този начин и от рода. Може би само една дума още ще ви кажа, едно изречение за фалшивата пощада. Когато имаме тежка ситуация в живота си, ние почваме да щадим по-слабите от нас. Не казваме на децата, не казваме на старите родители, на крехките роднини. Няма място за фалшива пощада. Родовата структура е жива. Между хората има здрави родови връзки, които несъзнателно всеки има и всеки ги носи. Ако страдате от изневярата на съпруга си и щадите вашите деца емоционално, за да не ви виждат сълзите, уверявам ви, че те напълно неосъзнато и напълно наясно са с ситуацията, познават вашите емоции и понеже нямат обяснение за тях, те поемат вина, която не е тяхна. Те се чувстват виновни, че майка им е разстроена. С какво правят следствие? Децата се разболяват. Дори на най-малките деца има начин да бъде обяснена емоцията на родителите. Има много техники и методи в семинарите за родова терапия, в които можем да кажем какво изпитваме. С думички прости може да се разкаже с примери, с приказки, без обвинения, без лоши думи, без сочене с пръст. Премълчаването или излишната агресия и обвинения към някой от семейството водят 100% до тежките характери на нашите съвременни трудни деца. Като финал на моята сказка искам да кажа, че вашия род и неговата сила са завинаги с вас през целия ви жизнен път. Независимо какво предприемате в живота си, до последната секунда от вашия живот, а и след това, като душа, родът вилива енергия във вас. Всички ваши житейски трудности всъщност представляват връзка с нещо, което се е случило на нашите предци. Всичките ни постижения и реализацията ни се дължат на основи, поставени от творческата сила на нашия род. Нашето родово поле създава и срещите в нашия живот. Така че, познавайки рода и неговата сила и неговата енергия, вие имате едно изключително оръжие, един инструмент, с който да посрещате всичко в живота си и да го живеете с радост и да постигате наистина добри резултати. Така че, благодаря ви, че ме изслушахте. Сега се надявам да можем да разговаряме, като ви моля да включвате микрофоните само докато се изказвате и после пак да ги изключвате, за да няма шум. Очаквам вашите въпроси. Чувате ли ме? Малко бързо говорих, не исках да ви кажа много неща. Можете да ме питате. Не пишете, включете си микрофона, нека да се чуем. Докато...
Да, здравей, Циля, слушам те. Здравей. Аз искам да кажа, че преди 2 години, мисля, че беше, не успях да дойда на един семинар в София. Вместо мен дойде моя приятелка, на която се препоръчах, Росица Пенчева, ти вероятно се сещаш. Сещам се, да. Но явно върта случай, пак стигам до тебе, да, и ще се радвам, ако имаш възможност, това и като някакъв такъв вид предложение за, може би, някакви регулярни скайп сесии. Това е нещо, което ти да умислиш, разбира се, сигурно ще има много желаещи, аз сигурно съм една от тях. Ако не можем лично да се видим, защото аз, например, съм в София, не всеки път мога да дойда в Пловдив. В момента дори не съм и на почивка съм, както казах, но ми беше много ценно и интересно. Благодаря, какво да се размисля. И аз ви благодаря. Семинари правя редовно. Следващият така сериозен семинар, който ще посветим 2 дни и половина само на рода, ще бъде през септември месец, от 22 до 25 в Априлци. Избрах Априлци не случайно, защото е центъра на България. Там от София 2 часа и половина и от всякъде е 2 часа и половина, откъдето да тръгнеш, до 3 часа. Така че от 22 до 25 септември в Априлци правя семинара, в който всички тези неща теоретично ще бъдат разказани по-подробно, но най-хубавото в семинарите е, че започваме да отработваме тези родови травми, които знаем, че са се случили в нашия род и които откриваме по време на семинара. Отработваме ги чрез медитации, чрез различни практики на отдаване на любов и прошка. Така че ви призовавам, ако имате възможност, да потърсите семинара във Фейсбук и да се включите. С удоволствие, благодаря още веднъж. И аз благодаря. Благодаря на Руска, която пише, че е осъзнала родов проблем. Какво трябва да се направи, пита Руска? Когато осъзнаваме родовия проблем, трябва най-напред да го разкажем на себе си. Тоест, когато останем насаме, да можем да разкажем със свои думи какви емоции създава у нас този проблем. След това е хубаво да го споделим с тези, които участват в проблема, а ако те не са измежду живите, можем да го направим ментално. Ако никак не можем да разговаряме с живите хора, защото има и такива случаи, не е лесно да се говори с някои хора в рода след толкова много години, на някакви травми, на някакви неразбирателства, тогава ние правим, както и на семинара, ментална среща с членовете на рода. Срещаме се по-отделно с всеки един или групово с целия род и успяваме да получим прошка, да отдадем любов и много скоро след това, в рамките на няколко месеца до половин година, с този човек започваме да решаваме проблемите, които са възникнали. Може да откриете в рода си всякакви родови травми, не успях да ви кажа за това, списъка е много дълъг, но нарушаването на законите, за които ви изброих, води до наистина огромен списък от родови травми, които се отразяват върху нас. Ментална работа с членовете на рода. Имате ли други въпроси? Някои пишат. Линка за семинара, разбира се, сега ще го открия във Фейсбук, ще ви го дам. Линка за семинара. Такъв семинар има и в Пловдив, само че... Да, благодаря, Цилия, благодаря, точно така. Това е семинара в Априлци. На 17 юли в Пловдив имаме еднодневен семинар, мини-семинар. Скайп сесиите, Цилия, със сигурност ще ги обмисля, ако е удачно и сполучливо, защото виждам, че някои хора не могат да се включат по някакви причини. Със сигурност ще развият тези теми по-подробно в отделни скайп сесии. Благодаря и аз на Милена, на Лиана. Надявам се на ваши въпроси, защото всеки пример може да дадете примери от вашите семейства или семейства на ваши близки, да питате за нещата, които ви интересуват. Има още време, мога да отговоря на по-конкретни въпроси. Имам доста богата вече библиотека със случаи, които разглеждам и съм благодарна на всички, които идват при мен, за да говорим за техните родове. Необходимо е да направите родово дърво. Разбира се, в него не трябва да има само имена и дати. Много хора казват, имам родово дърво и ми носят една скица с имена. Това не върши работа, за съжаление. Имената са окей, датите са окей, не трябват професии, наклонности, драматични събития в живота. Кой какво е вършил, кога и как го е направил.
Да, Нина, много е трудна менталната работа, зависи от емоционалността на човека. На някой се отдава много по-лесно, на рационалните хора е малко по-трудно, но до сега не съм срещнала много хора, които да не се справят с това. Трябва от усилия в тая посока. Трябва да се пробва с тази ментална работа. Нямаме друг начин да го свършим, освен да се обърнем ментално към тези, които не са между нас или с които не можем да говорим. Менталната работа наистина си иска усилия. В нечий живот усилията са съпътстващи, но тези усилия са благодатни, когато работим с рода. Дори просто да си напишем в една книга кои са нашите роднини, откъде са, какви хора са били. Това вече е работа с рода. Това вече носи осъзнаване на редица проблеми. Благодаря и аз, Нина. Имате ли други въпроси?